доктор Галин Борисов от Института по електрохимия и енергийни системи. Заповядайте, доцент Борисов. Да, здравейте на всички. Аз съм Галин Борисов и съм доцент в Института по електрохимия и енергийни системи. Моята работа е пряко свързана с водородната енергетика и днес ще ви представя модернизираната ни лаборатория за изпитване на водородни електрохимични преобразователи. Този слайд е доста популярен и преди доста години го направихме и все пак той е много актуален, описвайки положението дори днес в страната. Водородната енергетика, изобщо водородната икономика, както е позната по целия свят, се описва най-точно с зеленият енергиен цикъл. В реалността този цикъл е доста по-сложен от картинката, която е представена на слайда, но нека съвсем накратко да ви разкажа за какво става въпрос. Електроенергията, получена от възобновяеми енергийни източници, се използва от водородните генератори или водни електролизьори, където водата се разделя на водороден и кислород. Произведеният водород се изгаря електрохимично, без пламъци, в горивни клетки и като резултат вие получавате електричество, топлина и водна пара. В случай, че възобновяемите енергийни източници не могат да произвеждат електроенергия поради лоши атмосферни условия или аварийни режими, тогава вие може да съхранявате произведения водород в бутилки под налягане или металхидридни канистри, в зависимост от технологията, и да използвате водорода на по-късен етап от време. Това е изключително добър сценарий, когато вие имате в момента нулева изкупна цена на зелената енергия. Цялата енергийна ефективност на този процес всъщност варира между 20 и 40%, в литературата може да видите и 60%, различни са в нашия случай между 20 и 40%, когато ние го смятаме, и тя пряко зависи от водородните генератори или водните електролизьори и типа на устройствата, които използвате за компресия. Института по електрохимия и енергийни системи има традиция в разработването на водородни генератори. Ние сме се специализирали в разработването на PEM водородни генератори, на AM водородни генератори. Последно време работим също така и в Zero Gap технологията, те наречената Zero Gap конфигурация, които са едни от доста напредналите електролизьори на сравнително ниски цени. Част от нашите устройства се използват за обучение на студенти и докторанти. Имаме така наречените системи, които са за демонстрация, т.е. чисто хората да видят. Но също така работим и върху изпитването на реални такива устройства, като правим прототипи от единични клетки, Dual Cell конструкция, това е система, която е разработена изцяло в нашия институт, и електролизьори с хибридно електрическо свързване, които са съвместими с възобновяеми енергийни източници. Тоест, ние доказахме, че може да удължите живота на електролизьора 2 пъти, когато използвате хибридното електрическо свързване. При няколко години ние започнахме да работим по една доста актуална тема, която е пряко свързана с водорода и много хора избягват с нея. Това е именно компресията на водород. Компресирането на водород е процес, който също изисква значително количество енергия и ние като електрохимици избрахме да работим с водородните електрохимични компресори. Миналата година, ако не се лъжа, ви представих част от резултатите, които имаме, прототипа, който е разработен в нашия институт. Тази година реших да ви представя снимки на оптимизираната система, която използваме в нашата лаборатория. За разлика от комерциално използваните бутални компресори, нашия компресор за компресиране на водород използва 3 пъти по-малко електроенергия, като работи без механично движещи части и без периодичен сервисинг, т.е. може да го оставите да се работи по всяко едно време без надзор. Екипа, в който работим, всъщност е доста тесен. Ние се състоим от 5-6 човека с 2 докторанта. Всеки един от член на екипа всъщност е специалист в дадена сфера и така всъщност успяваме да създадем от една идея, която е на масата, до реален краен продукт. За резултатите, които сме постигнали, говорят предимно научните публикации, полезните модели и един заявен патент, който все още го чакаме всъщност и затова не си хвърляме да правим патенти. Проблема, който обаче срещнахме е при скалирането на водородните устройства. Когато вие искате да си направите наистина мощен воден електролизьор, тогава се нуждаете от значителна периферия, която е много скъпа и много сложна. Благодарение на HitMobile проекта ние успяхме да изградим една от най-модерните лаборатории за изпитване на водородни електрохимични компресори. Подобна лаборатория в Европа може да видите само единствено в университета в Сплит, като аз миналата седмица видях там какво имат. Всъщност нашата лаборатория е значително по-оптимизирана и имаме възможност да работим както с оборудване, което е предоставено от Щатите, така и с оборудване, което е произведено тук в Европа. За механичната връзка между двете е много трудно, така че не ми се говори за нея в момента. Това е накратко, това са снимки всъщност от лабораторията, как тя изглежда. Това е цялата лаборатория, как е разположена тя. Това са стендовете за изпитване на горивни елементи, които всъщност с малко модифициране могат да изпитват и водородни електрохимични компресори. А на долната снимка всъщност виждате стенда за изпитване на водни електролизьори. Стендовете са с възможност за надграждане и ние сме ги модифицирали мъничко, за да може
да паснат по-добре на нашите изисквания. Също така лабораторията разполага с допълнителни периферни оборудвания, като например клетки, чрез които можем да мерим натиск върху меятата, съпротивление върху мембранните електронни пакети, можем да провеждаме полеви изпитания. Всяко едно от тези устройства всъщност е съвместимо с всеки един от стендовете вътре. Разбира се, това е малко с дизайнерско, т.е. тук е правено в България, в противен случай те просто са несъвместими помежду си. Тук на снимката може да видите Baltic Fuel Cell системата, какво представлява, Гамри с бустър, което това ни позволява да провеждаме допълнителна активация на мембранните електронни пакети и стандартни електрохимични тестове, които характеризират катализатори, електроди и корозия по биполярните плочи. За да се изгради лабораторията, на първо място ние се нуждаехме от саплайер, т.е. доставчик, който да ни достави оборудването с такава фирма в България е фирма Aquahim, която всъщност се нагърби с доставките, които бяха изключително сложни. Също така за окомплектоването на всички устройства да работят в едно, всъщност имахме нужда от инженерни фирми, каквито са Mombat, Carimex и Sinovatic. Всичко това беше направено под техническия надзор всъщност на ИЕС, водородни електрохимични системи. Това е едно дружество, което е регистрирано към ИЕС, т.е. спин-оф компания, която е първата в България. И на последно място искам да благодаря на проекта HitMobile, който всъщност ни позволи чисто финансово да разгърнем своя потенциал и да продължим разработката в тази сфера, и на вас за проявеното внимание. Благодаря ви, доцент.